А и още награди за варненски ученици. Божана Станева е десетокласничка във Варненската математическа гимназия, а в киношкола Братя Люмьер се занимава от 11 годишна. Вече има грамота от участието си в световния фестивал на анимационния филм във Варна и награда за режисьорския си дебют в продукцията на школата «Три самотни истории». Най-новото отличие на Божана Станева обаче е за радиоинтервю. Трета награда от 11-я национален конкурс за ученическа журналистика Григор Попов в Разград. Каква е връзката му с киното? Нека видим сега. Журналистическата награда на Божана Станева е част от нейния интерес към киното. Не само защото е за интервюто и с актрисата Йоана Буковска-Давидова. С него тя дебютира в рубриката «Камертон». Моята награда за мен е по-скоро като вдъхновение. Аз получих тази награда с много помощ на моята учителка, но разбирам, че като участвам в различни конкурси, мога да да получа някакво признание, което е хубаво за млад човек като мен. Режисьори, актьори, писатели, продуценти, хореографи, поети общуват с младите кинотворци в Общинския детски комплекс. От половин година срещите се превръщат в подкаст с продължение в ефира на Радио Варна. Исках да пробвам, защото ми беше интересно. И самия формат е доста интересен. В школата Божана вече е опитала снимане, игра пред камера и писане на кинокритика. Според нейния опит, задаването на въпроси е по-лесно от отговорите, а разговорът за подкаст дава повече свобода от обикновеното интервю. Атмосферата е по... не е чак толкова напрегната. Хората общуват се едно, се срещат да поговорят, както среща между приятели. При мен пак го имаше това напрежение, защото Йоана Буковска е една от любимите ми актриси, но наистина беше доста приятно преживяване. Следващият проект, по който работи Божана в киношколата, е кратък филм, но се занимава и с фотография. В снимките могат да се хванат много малки жестове на тялото, такива, които обикновеният човек не би забелязал, ако не ги види в снимка. Това е една от целите на Елица Матеева като ръководител на киношколата. Кръгозорът на учениците да надскочи кинематографичното, да се научат да работят с хора, да извличат картина от звука и най-вече да мислят критично, дори за най-модните теми. Изкуственият интелект може уж да прави изкуство, но за мен това не е вярно, защото изкуството е... То идва от това, което иска да предаде човека на зрителите, някакво чувство, някакво преживяване, докато изкуственото някакси не... То изглежда красиво това, което прави, но не е истинско. А киношколата помага точно в това – намирането на истинската посока, дори да не е в киното. В момента аз към това се насочвам да пробвам различни неща, за да разбера кое ми е най-интересно и евентуално каква искам да стана в бъдеще.